Здравейте в петък на 5 юли с новините на канал 3. Българин е застрелян и убит от грък в село Елефтерес край Кавала вчера. Причината между двамата е възникнал спор от финансов характер. Мъжете са били на гости при общи познати. Възрастният грък взел лъвна карабина и застрелял българина хладнокръвно, преди някой да успее да му попречи. Извършителят се опитал да се укрие, но е бил заловен от полицията. Името и възрастта на убития българин не се споменават към този момент. 12 души, арестувани при вчерашната акция срещу нелегални фабрики за цигари, ще получат обвинения. Спецпрокуратурата ще поиска постоянен арест за мъжете, които са произвеждали тютюневи изделия. Според държавното обвинение, разбитата фабрика за нелегални цигари е ощетявала държавата с между 15 и 20 милиона лева месечно. Във фабриката бяха намерени още 640 мастербокса, готова продукция, цигари с надписи на гръцки език. 15 кашона с тютюн, всеки от които тежеше от около 150-200 кг, както и изрезки и консумативи за производството на цигарени изделия. Намерената иззета продукция във фабриката е на стойност около 2 милиона и половина лева. Отделно от това бяха намерени листа, в които членовете на организираната престъпна група водели тъй нареченото черно счетоводство. Те ръкописно изписвали произведеното количество цигари на ден. Установено е, че членовете на групата произвеждат в рамките на 185 до 200 мастербокса цигари на ден. Без тол такси за автобусите, превозващи пътници по редовни линии. Такава такса ще се дължи само от автобусите, които правят случайни превози или работят за собствена сметка. Например, превозват работници или служители на фирми. Обхвата на пътищата, за чието преминаване ще се събират пари, да се намали с около 50%. От 10 800 км на 5 900. Това са част от предложенията след първото заседание на консултативния съвет за тол системата, обявени от ресорния заместник министър Николай Нанков. Максималната ставка за тежкотоварен автомобил е 36 стотинки, прощавайте, над 12 тона евро 0 и 25,9 стотинки за евро 6. Тук говорим за около 6000-5900 км. На база на интензивността на трафика, основно на транзитния такъв, а и не само, говорим за пътища, автомагистрали, първи и частично втори клас. Могат да бъдат редуцирани и останата част втори клас пътища, но имаме почти, споменавам, 50% редуциране на обхвата на републиканските пътища. По отношение на автобусните превозвачи, водени са разговори, ще продължат по темата тяхното пълно освобождаване от тол такси, като автобусите само извършващи служебни превози, извършващи случайни такива, двете различни категории, да бъдат включени в обхвата на бъдещата тол система. Протест на празника. Полицаи и надзиратели излязоха пред Министерския съвет с искане за увеличаване на парите за нощен труд. Те настояват да получават по 2 лева и 50 стотинки на час при нощно дежурство. Пари в бюджета предвидени за такова увеличение няма. За да има такова увеличение, трябва или от Министерството на финансите да се отпуснат тези пари, или за актуализация на бюджета, или да влезе такава ставка, променена от до година. Но ние така или иначе на обещания не вярваме, за да се случи всичко, да тръгне стъпка по стъпка с това увеличение. Трябва да седнем на масата, да се разпишат нормативни документи, да се положат подписи, обещания от кога и колко. Народните представители приеха на първо четене текстове, с които се улеснява процедурата по отдаване на плажовете на концесия. С промени в закона за Черноморското крайбрежие те създават нов специален ред за облекчаване на механизма по отдаването под наем и изтягат контрола. В момента 39 плажа в страната са с сключени договори за частично управление, които са изтекли или изтичат в следващите 3 години. Междувременно от Министерството на туризма започнаха ревизия на старите концесионни договори, сключвани в предходното ведомство. Те ще бъдат синхронизирани с новите условия. В момента Министерството може да прекрати договор с концесионер на база цени на шезлонг и чадър, а всички концесии преди 2016 нямат тази възможност.
Ще стартираме един много широк дебат за развитието на българското Черноморие в цялост. Защото да, факт е, никой от нас не отрича, че проблеми има. Тези проблеми не са от вчера, тези проблеми не са от онзи ден, не са и от днес. Проблемите са още от прехода и те са в годините. Много. И е много важно, защото в момента явно е пика и очакванията на всеки един това да се реши сега и веднага, водят до това и до ясна необходимост ние да намерим необходимия баланс и правила. Ако е нужно, ще се правят промени. Но да, ние трябва да бъдем изключително отговорни и да пазим имиджа на страната като туристическа дестинация. По отношение на проверките, по отношение на контрола, винаги сме показвали, че ние сме безкомпромисни. Разбира се, че има хора, които нарушават закона и ние го виждаме, но те биват санкционирани и следва да носят своята отговорност. Включително и сега стартираме още веднъж ревизия на всички концесионни договори. Емил Кошлуков е новият генерален директор на Българската национална телевизия за следващите 3 години. Той беше избран от Съвета за електронни медии с необходимото мнозинство 3 от 5 гласа. Поста на генералния директор беше освободен предсрочно в края на април, след като Константин Каменаров беше осъден условно на година и 3 месеца заради шофиране в нетрезво състояние. За директорския стол документи подадоха 8 кандидати, но до изслушванията достигнаха 6 от тях. Подлагам на гласуване предложението Емил Кошлуков да бъде избран за генерален директор на Българската национална телевизия. Моля, който е за, да гласува. Трите гласа за кандидатурата на Кошлуков дойдоха от председателя на СЕМ София Владимирова, както и членовете Розита Еленова и Бетина Жотева. Моля, който е против, да гласува. Останалите двама членове на медийния регулатор Ивелина Димитрова и Иво Атанасов дадоха гласа си за Сашо Йовков. 3 гласа за и 2 против, Емил Кошлуков е избран за генерален директор на Българската национална телевизия. Конкурсът за нов директор на БНТ се проведе на фона на безпрецедентна финансова криза в националната медия. В средата на юни телевизията има 44 милиона лева задължения. Пред канал 3 Емил Кошлуков потвърди ангажиментите поети в кандидатурата му. Технологично модернизиране на БНТ, но едва след като се справи с критичния финансов дефицит. Първата стъпка са действия, които трябва да предприемем за дефицита. Трябва да спрем договори, като натоварват. Вече сме направили такива решения. Сега трябва да ги финализираме. Трябва да сублицензираме големите спортни права за световни, за европейски първенства, които не може да платим, нямаме парите. Надявам се да ги споделим с други телевизии, да се разделим разходите. Това също ще облегчи дефицита. И започва, най-вероятно ще се наложи да предоговаряме задълженията вече, които ги имаме по договор, деца са свършили, но не сме платили с нашите кредитори, с хората, които са ни доставили услугите. И да се опитаме нещо да намалим по тях. Ще трябва подкрепата на Съвета за електронни медии, на медийната комисия в парламента и на всички колеги вътре в телевизията, за да преминем през тази криза. Емил Кошлуков беше сред кандидатите да заемат поста генерален директор на БНТ и на предишния конкурс през 2017. След като бе избран Константин Каменаров, Кошлуков стана програмен директор на БНТ-1. Той ще встъпи в новата си длъжност след подписване на договор за управление. Китайският туристически гигант Sea Trip Corporation ще обяви 2020 за година на България. Българският президент Румен Радев посети централата на корпорацията в Шанхай и се срещна с главния изпълнителен директор. Оттам обяви, че ще инициира такава среща и у нас, за да се увеличи потока от китайски туристи. Виждали сме китайски туристи във всяка точка от света. Въоръжени с фотоапарати и шапки, те се движат на големи и шумни групи. Голяма част от тях пътуват именно с гиганта Sea Trip Corporation, чието размери са впечатляващи. Всички самолетни пътувания, настанявания и какво ли още не се управлява от огромна интерактивна зала. Президентът посети централата на гиганта и се срещна с изпълнителния директор, а целта е да се увеличи броят на китайските туристи у нас. Първо, благодаря на госпожа Сън за това, че представи и ни предоставя възможност безплатно да подадем най-добрата информация като презентация за България и тя е готова да я включи в своята онлайн платформа и да стане достояние на стотици милиони китайски туристи. Но китайците смятат страната ни за екзотична дестинация от Източна Европа. Затова при определени условия има потенциал броят им, който в момента е около 30 000 годишно да се увеличи. Sea Trip са номер 1 в света по
по онлайн платформа и брой активни членове на туризъм. Така че тук е естествено място нашето министерство да търси контакт и да търси възможности. Това, което обещах на изпълнителния директор е, понеже те имат вече и откликват на моята покана, имат интерес да дойдат в България. В последния си ден от визитата в Китай президентът изнесе лекция пред студентите в един от най-големите и престижни университети в огромната азиатска държава. Започва втория етап от рехабилитацията на булевард България. Той ще бъде извършен в периода от 5 до 19 юли. Ремонта се извършва поетапно и се очаква да приключи най-късно до първия учебен ден. От 4.30 часа тази сутрин движението по булевард България между булевардите Черни връх и академик Иван Гешов е затворено, което доведе и до образуването на тапи. Ограничението важи единствено за южното платно на булеварда, а потокът от автомобили е организиран двупосочно по северното пътно платно. И макар от днес да стартира вторият етап от рехабилитацията, се оказа, че ремонтни дейности все още текат и по отсечката, която трябваше да бъде завършена до вчера. Бачкаме тук и това е. Иначе тази отсечка още е от част от първият етап на рехабилитацията. Да. Тя кога трябва да бъде завършена? Еми нямаме на идея. Не мога ви кажа със сигурност, но тия дни трябва да вършим. Опъваме мрежите и това е. Слагаме тук санкерни болтове и това е. Въпреки засиления трафик и промяната на някои от маршрутите на автобусите в градския транспорт, столичани проявяват разбиране. Лятото е неподходящи пари, от такова въобще се прави ремонт. А пък друг е въпросът дали точно на България трябваше да бъде ремонта, защото все пак в този участък беше сравнително добре. Да кажем Борис III, смятам, че в доста по... има по-голяма необходимост от ремонт. На булевард България се предвижда полагане на специална мрежа в основата на пътя, която да засили устойчивостта на асфалтовото покритие. От столичната община обясниха, че рехабилитацията се прави през лятото, когато трафикът в столицата не е толкова интензивен. А това би осигурило по-добри условия за работа на фирмата-изпълнител. От света – спишни фойерверки, мащабен военен парад и почти едночасова реч на президента Доналд Тръмп, Съединените щати отбелязаха националния си празник. Освен, че почете подвизите на американските военни и ключови фигури от историята на страната, Тръмп обеща скоро Америка да постави флага си на Марс. Въпреки опасенията, че ще политизира празничното събитие, в речта си под стълбите на мемориала на Линкълн, държавният глава звучеше по-скоро патриотично. Акцентира върху историята на страната, предрече славно бъдеще и похвали смелите мъже и жени в американската армия. That same American spirit that emboldened our founders. Същият този американски дух, който окуражи нашите основатели, ни държи силни през цялата ни история. И до днес този дух минава през вените на всеки американски патриот. Той живее във всеки един от нас тук днес. Именно този дух, дразновение и неподчинение, смелост и увереност, лоялност и любов, превърнаха тази страна в най-изключителната нация в историята на света. Нашата нация днес е по-силна, отколкото когато и да било в своята история. Сега сме най-силни. В продължение на повече от 65 години, нито една от вражеските военно-въздушни сили не е успяла да убие американски войник. Защото небето принадлежи на Съединените американски щати. Заради военния парад, вдъхновен от Франция по повод деня на Бастилията преди две години в Париж, опонентите на Тръмп го обвиниха в харчене на излишни пари на данъкоплатците за противоречиви цели. Според някои източници, авиошоуто и изкарването на грандиозна военна техника в центъра на Вашингтон е струвало 2,5 милиона долара. Очаквано спекулациите около таз годишното отбелязване на Деня на независимостта провокираха и протести. Пред Белия дом беше изгорен американския флаг, за което бяха арестувани двама души. Друга група пък извиси познатия 6-метров балон карикатура на Тръмп, показваш го като бебе с пелени. Още от деня следете на нашия сайт канал3.bg и в емисиите ни на всеки час. Хубав петък!